Представяме ви таймери и програматори на италианската компания Rain. С тях градината ви ще се полива автоматично, а вие ще спестите време, усилия и ресурси. Таймерите от серия Rain Click са предназначени за монтаж на канелка. Тези за поливане на малки градини са с интервал на пускане от 12, 24 или 48 часа, а настройката за продължителност на поливката е с опция 5, 10 или 15 минути. Програматорите Rain са с голямо разнообразие от модели според вида монтаж и начина им на управление. Тези, които се захранват на батерии, винаги се монтират или на канелка, или в шахта, а тези, които се захранват от ток, в зависимост от модела, се монтират в закрито помещение или под навес. Всички таймери и програматори са създадени така, че да се настройват в няколко лесни стъпки. Подготвили сме две отделни видеа, в които ще научите как правилно да монтирате програматор Rain Amico Pro в шахта и програматор Rain iDial за вътрешен монтаж. В случай, че имате нужда от професионална консултация, съобразена с вашите индивидуални потребности, свържете се с нашия екип. Очакваме ви!